Здравейте хора, това видео ще играя на някакви игри на телефона ми. Даже днес няма, отдавна го няма, но е скучно, след като си легнах и измислих да играя някакви игри. Сега мисля да е първата започва с Roblox. Също, ако не сте гледали YouTube канала, сега ще ви само да вляза в YouTube. Бавни интернет имам. Ето го мечоците. Лайквайте и се абонирайте за канал. Също аз записах това видео. Гледайте го, много е смешно. Сега ще ви го пусна как звучи. Бай Иван избра за вас. На кашлица, щом дойде ред, на помощ идва ракия след домашно вино и пастет, направо си става голям. Банке, там. Да влияме в Roblox. Окей. Игра. Чакай, сега ще напиша. Хора, гласувайте, пишете в коментарите кои игри да играм и къде е в Roblox, може в Fortnite. Fortnite може и да не стане. Играм... Това съм направил, това са лъжови игри. Чакайте, нещо си. Дай го почваме. Не ми е слабо. Да те завия? Не, няма нужда. Не. Айде, бе. Ама, не искам да изляза с телешкото. Няма. Сега съм си взел хора дишплат. Хит. О, това е готино. Каквото има. Kill Out. Как си игра тази игра, бе? Аз не знам как си игра. Ооо, аз съм мега бърз. Аз не знам как се игра тази игра, левка. Няма фаля да играм. Е малко. Ай, тая игра, тая е много тишит. Yes. Join server, please wait. Така. Хайде бе, зареждайте. Така. Май зареди. Ама интернетът ти тук не е толкова добър. Какво не учиш в школа? Ай, учеха. Кюп. Труда. Хекте. Набрах нещо. Хекте. Ани, не прекалявай, моля ти се. Няма. Хора, гласете на коя игра да играем. Продължаваме.
Може е тая. Тая е хай. Махни се. Да, хора, не знам как се игра тая. Сега Brawl Stars. Хайде Рафт. Може да ми пишете долу в коментарите на коя да игра да играем. Ако ви харесва някоя. Малко накрая на видеото ще ви покажа игрите. Мултиплеер. Мултиплеер. Тая 9 от 10. Сървър. Ето би! Тук сте! О, сала е гигантски. А нещо така. Минаме. Добре, какъв става той гигант? Това става е гигант. Добре, гледа. Знам, че тя върви много материали дават. О, много материали. О, дървото ми дървото. Дървото да се развивам. Ще напада. Ай, хора, трябваше крафтно нещо. Survival. Три реклами. Пикет. Дай, тури ще гледам три реклами. Десет секунди ще трябва да чакам. Бе, ай, ще почна. Папа на играта. Ой, че този звук още. Тя една реклама сега следва втора. 30 секунди. Ще чакаме. О! Нямаме да се хвана. Още 10 секунди. И втора реклама и почти получава ето и. Кое там беше? Сега реклама. Една минута реклама. Oh my god, there is a new gun in the game. Още 10 секунди почти.
И 4, 3, 2, 1. Опа. Хайде, получи го. Сега влизам тук. Защо не? Има страшно пътуване. Уи! О, не паднах. Окей. Сега ще изпя малко водичка. Оле, много тежък. Но, едно желязо. Карасток. Не знам още. Ти мога. Аз ще го пръсна. На. Няма го. Не мога да го... Ау, ес! Взем. Уша да паднеш на това. Влезам тук. Къде няма? Въдица няма. Въдица няма. Тук ще. Обваряч. Така съм маса за крафтване. Остава скучно, не ми се играе. Хора, искате ли да гледаме YouTube? Ако искате, да? Най-далеко. Това беше всичко от мен за днеска, хора. Ще пускам още много още видеа. Абонирайте се за канала, оставете по един лайк и задължително пишете в коментарите каква игра искате да играя. А от мен чао!